Здравейте ви, бокс! Аз съм Роналдо 20 и това е първи епизод от втори сезон на поредицата ми на менеджер мод с отбор на Hull City. Така, сега ще ви покажа какви играчи успях да закупя и кои, съответно и кои напуснаха. Тук селта да ви го исках пълно никакъв шанс да го продам, тъй като той струва 2 милиона почти, но виждате колко е добър. 70 оверал, 25 годишен, да. Тук не продадох Еванс на... кои са тия? Не ги знам. Както и да е. Академик нещо там. Така, значи в нашия отбор се присъедини Йохан Дахлин от Малмио за 1 милион и 500 хиляди. Ето тук отдолу има за колко заплата, така нататък. Той е доста добър вратар. Имах предложение за Скот Лоуч да го закупя, но той ми излизаше малко по-скъп и видях, че този е по-ефтин и този го закупих. Махланго, този е страхотен, за 4 милиона и половина, но виждате какви статистики има просто. Просто е звяр. Този ще ни помогне много в Висшата лига, защото все пак, нали, в Висшата лига всеки матч е труден, няма слаби отбори. Ето виждате на колко много позиции може да играем. Това е доста добре. На 23 години е. Продадох Еванс на The Graph Shop за 950 хиляди и Брадле под наем в Акрингтън за 12 месеца, да, не една година. И закупих Дейтън от Килмърнък за 3 милиона. Тук някакъв педерас пуска някакви песни, ще го еба. Така, тук ето вижте колко бърз футболист, ляв бек, ляв полузащитник, извинете ме. Ето страхотен футболист, доста млад, все пак на 23 години, може да играе и като десен полузащитник и като ляв. Да, 4 звезди скил мувс, доста добър. Пъсич напусна и отиде в Лиърс, там някакви. Райан Донг се присъедини в нашия отбор за 2 милиона и 100 хиляди. Ето и той има доста добри статистики. Има 84 спринт спид и 87 стрент, не знам как се чете. Той е доста добър, 72 оверал. На 26 години може да играе и като десен защитник. Той е холандец. И продадох Гилас на Торино, мисля, че са тия, за 1 милион и 100 хиляди. Да, той си е слабак, дъртак. И резервен нападател Дани Хайнс от Барнсли за 1 милион и 200 хиляди. Ето за резервен нападател 69 оверал. Все пак е добър. Така, сега имаме матч с Манчестър Сити. Това е доста лошо. Стартираме кампанията с труден матч. Така да видим. Да, няма изморение. Е така ще ни е резервата. Този Аткинсън, за дето и говорех. Ето доста добър. Има Acceleration. Така, като има гол, ще се видим. По-точно ще се чуем. И тук страхотна атака и ние повеждаме на Манчестър Сити с гол на Гебрел Акбонахор в 10-та минута. Страхотна атака просто. Махунго страхотно видя, че Джеймс Дейта се включва. Ето невероятно подаване тук. Той центрира за Акбонахор тук. Не знам дали имаше игра с ръка, но и Акбонахор открива резултата в 10-та минута. И тук след 3 минути след нашия гол Давид Сила изравнява. Сега пак Манчестър Сити. Какво да искаш? Те са закупили Шнайдер и Уилшър. Ето тук острово подаване и вратаря ни не успя да се намеси. 1-1. Страхотен матч се получава на Етихад Стадиум. Тук страхотен гол с глава на Джак Хупс в 35-та минута. Страхотно центриране на Тион и невероятно удар с глава на Джак Хупс и резултата е... В смисъл той не дава предина в резултата в 30... коя минута? 35-та. Тук страхотна грешка в нашата защита и 2 на 2. Какъв матч просто тук. Хупс не успя да се ориентира добре и Агуеро изравнява. Какво да правиш? Ето тук добра намеса на нашия вратар, но после Хупс не успя да изчисти 2 на 2. Аре ще стигнем до края по времето и малко да ви поговоря. Значи ние атакувахме през
през всякъде, през лявото крило, през дясното, през центъра. От всякъде атакувахме и, както виждате, 2 на 2. Сега малко ми лагва, защото съм си увеличил резолюцията поради тази причина. Сега очаквам арбитъра да даде края на първото по време. Сега опасна атака на Ман Сити от ляво, клиши. Браво, еднак бе. Топ пич играе. Сега Уилшър. Да, край на по времето. Мисля да извършва една смяна. Страхотен матч на Етихад Стадиум, 2 на 2 на по времето. Просто радвам се, че и защитник вкара. Хупс. Или Хупс, да го знам как се чете. Ето тук другите резултати. Странното е, че Уест Хем и Арсенал са при резултат 2 на 2. Мисля да извърша смяна, но нямам изморени и мисля да не объркам работите и да. Като има друг гол, ще снимам отново. И ето го дебютанта вкарва. Май Махунго тук, невероятна грешка на Джо Харт. Ето вижте тук той направи нещо и капитанът ни извежда напред в резултата 2 на 3. Страхотен резултат на срещу отбор като Манчестър Сити. Така тук аз извършвам смяна. Тион и Акбонахо напускат и Керни и Дани Хайнс влизат в игра. Дебют на Дани Хайнс в Висшата лига. Ева тяхната майка. Тук 3 на 3. Един Джеко. Просто защитата ми, вижте, просто ма направиха на... Айде да не кам какво. И 3 на 3. Края на матча 3 на 3. Страхотен зрелищен двубой на Етихад Стадиум и резултата завършва 3 на 3. Какъв старт на Висшата лига за нашия отбор. Все пак съм доволен от моите момчета, но се вече не успяхме да вземем победата. Имахме възможности, но ги пропуснахме. Ето тук виждате статистиките. Все пак страхотен старт на кампанията за нашия отбор. Няколко грешки се наказват в Висшата лига. Да, сега ще продължим напред. Имаме мач с Фулъм. Доста труден ще е той все пак. Ето тук скаутите. Сега да ги изпратя в съответните държави. Така, този ще отива в Англия, този в Аржентина и този в Португалия. Но секунда да... не. Секунда сега Португалия къде се намираше. Да, и тук. Да. Ние сме на... Чай, не видях къде сме. Ние сме на 5-та позиция, това е страхотно просто. Да, ето Джош Макуит приема нашата оферта. Аз ще го използвам само в приятелските мачове. Не в приятелските ми мачовете за купата. Така, аре бе, нещо заби. Така, оферта за Росениор, няма да го продам. Сега хълси. Да. Поздравяваме нашите футболисти. Така, аре бе, много бавно става и съм нервия нещо. $850,000 няма. Все пак Росениор е доста добър футболист. Кълън в Абърдин, добре. Да се развие момчето. Така, сега матча срещу Фулъм. Първо да сейфна. А тук се стотнам. И ето и първия матч на нашия стадион. Да видим как ще се представим пред нашите фенове. Нямаме изморени, така ще играем. Мисля да пусна Макуит в резервите, да видя. Ще го пусна през второто, да видя как ще се представи и да. Като има гол, ще снимам. Страхотен старт на този матч за нашия отбор. Тук Акбонахор вкарва в 8-та минута. Страхотна атака. Подаване на Дейтън към Акбонахор и той с страхотен фалцов удар успя да изпрати топката в мрежите. 1 на 0 за нас срещу Фулъм. 2 на 0 в 33-та минута. Мактар Тион в
Да, 2-0. Страхотно той беше изведен от Акбонахор. Все пак Акбонахор има опит в Висшата лига и се справя чудесно. Ето, тук добре видя, че той се включва и му подаде и на Тио му остана да направи лесното. Да, ще се видим пред друг гол. Край на полувремето, 2-0. Страхотна игра показват нашите футболисти, но Нагбе нещо не ме харесва. Нещо още не свикна с Висшата лига, да. С английския футбол по-точно, защото аз го закупих миналата зима. Тоест, когато бяхме в Чемпионшип още. Сега мисля да го сменя с Аткинсън, да видя как ще играе момчето. И да, ще сня пред гол. Така, тук двойна смяна в нашия отбор. Тиони и Акпала напускат и Макуит, този новия, дето го закупих като свободен агент, и Керни влизат в игра. Да видим какво ще се случи. 3-0. Акбона хора в 72-та минута след страхотно подаване на не знам кой беше. И той успя да завърши атаката по най-подходящия начин. Така да кажем. И да, 3-0. Края на матча 3-0. Все пак съм много доволен от моите момчета, че успяхме да победим такъв корав отбор. Все пак футбол са от, мисля, че доста години в Висшата лига. Те са закупили Жулио Баптища или не го знам как се чете, Александър Сонг и там Сисеньон, но те не успяха да ни попречат да вземем победата. Тук страхотен рефлекс показва нашия вратар. Сега мисля, че имаме матч с Тотнъм. Ето ние имахме 9 удара, поне можехме да ги разгорим с 4-5-0, но все пак това е Висшата лига, да. Ние сме на трета позиция, това е супер. Опа, сори, без да искам. Сега тук пия безалкохолна. Така. Сениор 975 хиляди. Няма го продам, ако ми дадат 2-3 милиона, може да си позволя да го продам. Лестър са вземали победа, защото като гледам имат 3 точки. Акбона хора има 3 гола, това е добре. Фари бе, доста бавно става. Един милион. Не. Сега гостуваме на стадиона на Тотнъм, White Hart Lane. Аре бе, дайте 2 милиона и ще го дам. Сега да му помечете така. Така нещо бъгна. Прави се, мисля, че. Да. Сега. Ой, тук някакви пускат някакви песни, тук ма дразнят. Така да видим дали имаме изморени. Нямаме. През второто, мисля, може да я заменя Дейтън. Те са закупили Тим Кроу, Артуро Видал и Хигуин, мисля, че. Да, като има голове, ще се видим. Снимам. Страхотен гол на Акбонахор просто. Той вкара четвъртия си гол този сезон, но невероятен просто. Тук нещо пак са бъгна в рапса. 2 часа се опитах да го правя. Тук страхотно подаване на Дейтън и вижте какъв невероятен удар на Акбонахор. Точно в мястото, където Тим Кру не може да се намеси. Преди тази атака Тим Кру предотврати и 3-4 удара поне и доста добър вратар. Пак снимам, да. Това в рапс ще го пречукам някой ден, но да, тук спасяване на Тим Кру. Тук още едно. Доста добре се представя Тим Кру днеска. Ето и тук другите в бой. Ако ви може да спрете на пауза, ако искате да ги видите. Ето, Тотнъм доста повече владеят топката, но пък ние имаме повече удари. Ето виждате те откъде са. От границата на наказателното поле и да. Мисля да продължим да играем така, с същата схема, същите футболисти и да, ако има друг гол ще снимам. Ама гаве, баси слабия вратар. Един Скот Паркър.
То Артер нещо не ми харесва. Вижте какъв баланс ли го допуска. Вижте, просто да го знам. За 3 мача допуснахме 4 гола. Но пък все пак вкарахме доста. Мисля да извърша смяна. Мисля да махна Дейтън. Да, защото е изморен. И да пусна Симпсън на него място. Да видим как ще се справи. Така, 2 на 2. 2 на 1, да ето тук шкъртел, никой не го покриеш и... Какво да прави? Пича вкара. Баси защитата Детиан. Хупс си е на майната си, а пък другия Донклия кафе. Той е на майната си. Ще ли вкарат? Браво е пичага, 90-та минута, Пава вкарва. Ух, направо си изпотих докато вкарам този гол. Те не ми даха да минавам центъра. Тук е добре, че защитника не успя да се намеси. Че иначе щехме да се ебем майките. Аре, после. Сега ако не беше спрял, ще набутам обрата и... Ще да имаме второ равенство. Но все пак страхотно стана, че успяхме да изравним. Ето и ще... Труден мач се получи на White Hart Lane. Сега тук се сетих. Ако искате, кажете с кой отбор да започна менеджер мод на FIFA 11. Защото я имам отскоро и мисля да започна и на нея менеджер мод. Сега трансфер Deadline Day. Да, напишете долу в коментарите, ако искате. Ако няма така гласували, няма да започвам, ще се продължа и тази. Ама Г е много бавно да режда. Ама тия са продали Джеко, така видях. Да, продали си го на Байер Мюнхен. Така, мисля, че няма кой да купим и кой да продадем. Ако получавам добри оферти, мисля да продам Росиньор. Той играе доста добре, но може да купим по-класен играч на него място. Акбала. Луди ли сте, бе? Елчи, какви сте, бе? Помаци някакви сигурно. Ел Кабир, този е много добър. Не им стигнаха парите, за да дадат повече ела. Да, сеща се. Баси жигата. Извинявам се, ако сте чули ганен шум, защото духнах на микрофона. Да. Сега последен мач за този епизод го стояме на Stoke City. Това е Алфонсо Медейрос лекав на 15 години. Така. Омагъл е Блекбърн са на първа позиция, пък в реалния живот отпаднаха. Те на FIFA-та много играят, пичовете. Лестър са на 8 позиция, ние сме на... Омага, не видях нищо. Надявам се да нямаме изморени. Защото трудно се взима точка на стадиона на Stoke City. Нямаме изморени, но мисля да дам шанс на Керн да почне като титуляр. Те са купили Стивън Тейлър, мисля, че този в защитата. Хунтелар, както му вика един приятел. Така, пригощния. Абе, този Донк хич го нямам, просто... И Хунтелар в 16-та минута вкарва. Той вратаря ми е бавен. Ето се виждате, тук атаката тръгна от зоната на Росиньор и... Смешен гол, 1-0 за Stoke City. Така, край на по времето, 1-0. Stoke City. Все пак не играем зле, но те имат паси защитата. Ето. Статистиките и като има гол ще снимам. Това е края на матч, сега ще покажа класирането и склад репорта.